В този час обаче, минута след 8, време е за новини. Ето по-важното от изминалите часове накратко. Вестите от Украйна. Президентът Володимир Зеленски се усъмни, че частичната мобилизация в Русия е приключила. Според него, заради тежките поражения, които руските военни търпят, може да се наложи отново да се събират хора под бойните знамена. Възможни са по-дълги периоди без ток, предупредиха и местните власти в Киев. До сега този интервал беше 4 часа, но заради тежките поражения по енергийната инфраструктура, това вероятно ще се промени. Около 30% от енергийната мрежа в Украйна е разрушена след руски нападения от последните седмици. Според последните данни на Международната организация по миграция, от началото на войната над 14 милиона и 300 хиляди души са напуснали Украйна. Към момента в много градове и региони е въведен режим на тока. Засегнати са около 4 милиона украинци. Става дума за Киевска област. За областите Житомир, Полтава, Ровно, Харков, Суми, Черкаси, Кривгород. Аварийни прекъсвания на тока са възможни и в други региони. Правим всичко, за да намалим времето, в което няма ток. Окупаторите ни изправиха и пред друго предизвикателство. На практика те напълно разрушават здравната система в завладените от тях територии. Решили се да затворят всички медицински институции, изземват апаратура, линейки, всичко. Принуждават останалите лекари да се преместят в Русия. Пол Пелоси, съпругът на председателя на камерата на представителите Нанси Пелоси, е бил нападнат с чук в дома си в Сан-Франциско. 82-годишният мъж е с счупен череп и фрактури по ръцете, опериране и лекарите очакват пълно възстановяване. Нападателят е търсил Нанси Пелоси с чука, която в този момент е била във Вашингтон. Той е задържан. Мотивът му не е известен, но има криминално досие. Госпожа Пелоси вече е пристигнала в болницата при съпруга си. Съединените щати са в разгара на кампания за междинни избори за Конгрес. На 8 ноември ще бъдат избрани всичките 435 членове на Камерата на представителите и 35 от 100 места в Сената. Нападението беше коментирано от президента Байдън по време на предизборна изява в Филаделфия. Това е подло. Това няма място в Америка. Има твърде много насилие, политическо насилие, твърде много омраза и ярост. Какво ни кара да мислим, че една партия може да говори за откраднати избори, да ги наречем измама? Всичко това са куп лъжи, но те влияят на по-лековерните хора. Какво ни кара да мислим, че това няма да разяде политическия климат? Стига! Достатъчно. Всеки съзнателен човек трябва да се изправи и недвусмислено да се обяви срещу насилието в политиката, независимо от убежденията си. След Димитров ден и с наближаването на зимата започна подготовката на хотелите в Банско за предстоящия сезон. За първа година след пандемията от бранша очакват да се върнат на нивата от 2019. Проблем обаче срещат отново с намирането на квалифициран персонал. Как в Банско се готвят за сезона, включваме сега Владислава Миланова наживо от прекрасното Банско. Владислава, добро утро! Добро утро. Да, точно така. Глад за кадри преди старта на новия зимен сезон има в Банско. Според хотелиери най-трудно се намират камериери, готвачи, също така и сервитьори. Според тях младите хора, които желаят да започнат работа в сектора, са изключително малко, желаят високи възнаграждения, но в същото време не притежават нужната квалификация и опит. След пандемията пък голяма част от дългогодишните служители на хотелите са се преориентирали към други сфери, като най-често са започнали работа в сферата на образованието. Нека видим повече за ситуацията в Банско. В зимния курорт вече започнаха ранните записвания за ваканции през зимата. На прага на сезона обаче хотелиери отново трудно намират обслужващ персонал. Докато за младите водещо е заплащането, за по-възрастните на първо място са условията на труд. Боби, готвач 20 годишен опит, вече месец търси работа. Финансова страна на последно място. Първо поставям въпроса дали това, което очакват от вас работодателите, вие може да го дадете на работодателите. Често очакванията на работодатели и търсещи работа се разминават. Дойде момче, което не говори английски не познава хотелски софтуери. Предложихме му 1200 чистия заплата и то ни каза, че това е смешна заплата за Банско. Търсим персонал, който да е готов да започне работа, нали, за да не се излишно, нали, допринася дълго време обучаване след това, ако това не е неговото, да прекъсва и пак да започваме на ново.
В Банско има и много украинци, които също търсят работа. Проблем обаче е езиковата бариера. Денис Елкин е един от тях. Мога да правя много неща. Разбирам от електричество, техника, като инженер. Мога да работя и като шофьор. Завършил съм в Украина. Не знам обаче дали ще признаят обучението ми в България. Малко ми е трудно с езика. От бранша са притеснени и от това, че през зимата българи, които се връщат от чужбина, се регистрират като безработни в бюрата по труда. Получават обезщетения, но в същото време желаят да работят на черно към хотелите, което работодателите не могат да позволят. Работят 2-3 месеца в чужбина, след това идват, получават големите борси и не желаят да работят в България. Или идват, искат да работят без договори. Тази година почивката в ски курорта ще ни струва с 20% повече заради инфлацията и повишените цени на отоплението. На 28 ноември изтича срокът за задължителната регистрация на кладенците в България. Срокът веднъж вече е бил удължаван заради пандемията. Още обаче не е ясен механизмът, по който ще бъде проверено дали даден кладенец е регистриран. Обявяването на кладенци за физическите лица е безплатно. Въпреки това обаче хората се притесняват да не бъдат обложени с данък за ползване на подземните води. Репортаж на колегите от Русе. До края на ноември всеки, който има в имота си кладенец, трябва да подаде заявление в съответната басейнова дирекция или при кмета на населеното място. Регистрацията е безплатна, ако водата се ползва за собствени нужди. Няма да има и такса за ползване на вода до 10 кубични метра в денонощие. Йордан Добрев от град Мартен има кладенец, от който черпи вода от Дунав. Използва го от години. Ползваме го за полиони. Не за този рай град тук. 18 метра дълбок, има помпа. Потапеща, не консумираме кой знае каква вода. Той даже някой път водата изчезва, като падне Дунава. Не го ползваме за сега. Лятото беше спряло, сега не сме отварили да погледнем какво е. Защо е необходимо да се регистрират тези кладенци? В Русенско не се води статистика на кладенците, но много от жителите на Мартен са подали заявленията си за регистрация още по време на предишните кампании, но нямат обратна информация от басейнова дирекция. Русица Кравайкова е изпратила документа в Плевен преди 5 години. Пуснала съм писмо, без обратна разписка. Те ни отговарят, няма отговор. Нищо не знам нататък как се е предвижилото и нещо. Сега ми казвате, че влизат на сайта и не виждат тяхните сондажи дали са регистрирани и дали трябва пак да подават заявление. Звъняхме в басейнова дирекция, отговориха ни последния начин, че всяко едно заявление, което е пристигнало при тях, ще бъде обработено. Просто е необходимо време. Опасението на хората е, че ако не се регистрират кладенците, могат да бъдат съборени или да ги накарат да си ги премахнат или по някакъв друг начин да ги глобят. Нерегистрираните съоръжения трябва да бъдат премахнати за сметка на собственика. Кладенецът трябва да бъде вписан, независимо дали се ползва. От басейнова дирекция Дунавски район Плевен обясниха за БНТ, че и кладенците в изоставените имоти, но имат собственик, също трябва да бъдат регистрирани. Най-малко 72 души са загинали, след като тропическа буря върхлетя Филипините. Поройни дъждове причиниха мащабни свлачища. Ураганните ветрове са изкоренили дървета, скъсали се електропроводи, има отнесени покриви и изпочупени стъкла. Поривите на стихията са били над 160 км в час. Тежко оборудване, спасители и доброволци, както и армията, се включиха в издирвателните и спасителни работи. Това е 16-та буря, която върхлита филипинския архипелаг тази година. И накрая да ви напомним, че тази нощ връщаме часовниците с един час назад и преминаваме към зимното часово време. Това трябва да стане в 4 часа след полунощ, когато ще преминем към астрономическото време и тогава ще бъде 3 часа. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде пък времето в събота и в неделя с прогнозата в студиото вече е Павлета Терзийска.